Привет! Днес е 12 февруари или ден 42 от моето 7-месечно приключение в Южна Америка. Намираме се в Ел Болсон. Вчера пристигнах и много ми харесва. Градчето е много приятно, много сладко. Вчера ви разказах, че има нещо като фестивал, фест. Аз си го нарекох Капана фест, понеже успях да хвана малко от него вчера. И беше супер приятно, защото имаше много малки сергийки с всякакви нещица, бижута, дрежки, наистина много сладки неща. Утре пак ще има, така че днес не е. Има вторник, четвъртък, събота и неделя, което е изключително интересно. 4 пъти седмично. Дори в Буенос Айрес не знам за толкова често да има такъв пазар. Но да, много беше приятно. Ще ви показвам утре. Днес планът ми е малка разходка. Сега ще я първо до магазина. Има и тук Ла Анонима. Показвала съм ви го много често. В Аржентина това е доста известен супермаркет. Така че ще отида до там да си взема нещо за хапване. След което планът ми е да се разходя наблизко. Има някаква панорамна гледка над градчето. Като нещо, което иска да ви разкажа. Две неща сега се сещам. Първо, вижте, има планини във всички посоки. И там, и на там. Но нещо важно. От 2 седмици има пожари наблизко в планината на запад. Даже получавам известия в Google да бъда внимателна. Така че са затворени много планински пътеки, хижи наблизо. И да, от 2 седмици има пожари. Вчера даже ми направи впечатление, че... Само тук ще пресека. Вчера ми направи впечатление, около 7 часа минаха пожарникари и всички ме ръкопляскаха. Стана ми много мило. За сега, доколкото прочетох в интернет, има само един загинал при пожарите, но още се борят с пожарите. Надявам се, че всичко скоро ще приключи. Но това е в момента в Ел Болсон, наблизко покрай Ел Болсон. Няма опасност за Ел Болсон. Но да, това иска да ви разкажа. Нещо друго, понеже да, няколко от вас ме питаха и исках да ви разкажа, но се забравям. Успях да продам палатката. Май не го казах преди. Успях да продам палатката в хостела ми, в който бях отседнала в Ел Чалтен. Се заговорих с едно момче за палатката и той пожела да я вземе, въпреки че е леко счупена. Каза, че ще я закрепи и му трябваше спешно палатката и шалтето заминаха. Запазих само спалния чувал, който мисля, че ви споменах, че може да ми потрябва в Барилоче, тъй като там съм си харесала 2-3 прехода с хижи и не съм сигурна дали ще ми трябва спален чувал. Може би ще трябва, може би не. Така че запазих си спалния чувал само. Палатката и шалтето вече са чужда собственост. Да. Иначе да, много приятно градче. Аз ви изпуснах магазина. Да, това е магазина. Вижте. Набързо ще ви покажа и супермаркета. Има си много плодове, голям избор. Честно казвам, това доста им липсваше до сега. На юг изборът от плодове и зеленчуци ми се струваше доста по-скъден. Но тук си има всичко. До вечера също така мисля да си сготвя нещо. Хостела наистина е прекрасен. Вчера до късно си говорихме с една група от Аржентина. Трябва по-често да ви разказвам май с кой съм се запознала, понеже всяка вечер в хостела може да се запознаеш с който пожелаеш. Вчера имаше група от Буенос Айрес, дошли за преходи, просто мои приятели, дошли така на екскурзия в Барилоче и Ел Болсон. И днес са на преходи, даже ме поканиха да дойда с тях, но им казах, че работя през деня, така че няма как.
Тях се говорихме си само на испански цяла вечер, което е просто чудесно. Усещам как се повече и повече се отпускам да говоря на всякакви теми. Говорихме си дори за срещи с местни, т.е. каква е културата за сватби или за излизане на среща сред аржентинците, тъй като те са от Буенос Айрес. И това беше едно нещо, което се случи вчера вечер. Какво още мога да ви разкажа? Да, хостелчето е много, много приятно. Много приятно, много ми харесва. Днес след обяд, след като се разходя, мисля да почета малко по испански. Искам да започна отново уроците, тъй като малко ги пренебрегнах през януари месец заради преходите. Ще си почета малко. И да, това е плана за следобяда след разходката. Ще си харесам сега нещо от магазина и после пак ще се включа. Показвам ви какво си взех. Нещо от пекарната в супермаркета. Мисля, че питах едно момиче в магазина, каза, че е нещо хляб с кашкавал. Ще го пробвам. Нещо подобно ми се хапваше. Иначе в El Bolson ми направи много впечатление, че има адски много кафенца, ресторанчета, много, много уютни и много стил капана Пловдив. Нещо подобно очаквах. Всички точно казваха, че El Bolson е много хипи таун. Тип, да, малко стил капана в Пловдив. Сега със сигурност всичко е затворено. През деня, наистина, в Аржентина сякаш всичко спи. И вече по-късните часове заведенията и хората се събуждат. Като съм ви разказвала, че е много типично тук да се вечеря по-късно, към 9-10. Вчера, когато си легнах към 12, се чуваше музика от някъде. И да, вижте, нищо не работи. Има и място за лодки. Като цяло сега ще ви кажа какво не разбрах, какво може да се прави наоколо. Първо, да, както казах, може да се ходи на планина. Поне сега само на изток, на запад не е окей заради пожарите. Наблизко има и езеро, до което обмислям има нещо като маршрутки за около 40 минути, доколкото разбрах. Или с колело да отида. Но това ще е петък. Да, освен този фестивал, какво още? Да, има тези панорамни площадки, които са наблизко. И място за лодки. Сега ще ви покажа. Наблизко трябва да са. Аз съм в центъра. Градчето е наистина малко. Не мисля, че повече от 3-4 дни са нужни тук. Но е много спокойно, много приятно. Температурите са страхотни. Топло е, но не е жега. Със сигурност не е жега. Има и лек вятър. Така че е идеално. И чакайте, аз забравих да си пробвам това, което си купих. Пробвам едното. Малко като кашкавалка. Тук вчера цялата улица беше пълна с магазинчета. Заради феста. El Bolson Fest, така ще го наричам. Но утре ще ви го покажа. Честно казано, много се изкушавах да си взема нещо вчера. Просто не знам как ще я карам така. Ако всяко градче, което ми харесва, искам да си взема нещо от него. Вече нямам място в раницата. Тук вчера всъщност видях, че има лодки. Сега не знам защо няма. Може би да, както казах, през деня хората си почиват. Или нещо друго правят, не знам. Но сега няма лодки. Вчера имаше лодки. И много семейства, деца, въобще страхотно е. Все пак се вижда сняг в планината. Тук не го очаквах.
Наистина няма нищо общо с вчера вечерта. Сигурна съм, че и тук към 6-7 часа този парк ще изглежда по съвсем различен начин. Беше пълно с хора, които си правеха пикник. Много е приятно наистина. Сега от тук се пускам към панорамната площадка и ще ви покажа Елбулсон от високо. Би трябвало да е на около половин час от центъра. От тук се вижда къде искам да отида, между другото. Мисля, че надявам се да се вижда и на камерата. Има един кръст. Ето там. Так му си харесах аптека, която да ви покажа, понеже имаше запитване да покажа местна аптека. Но и аптеката не работи на обяд. Пише, че работи от 9 до 1,5 и от 4,5 до 9. Виждат се хора навън, не съм единствената, но все пак, да, всичко е затворено. Планът се промени. Все пак слънцето грее доста силно, така че реших да оставя разходката по малкия бая нагоре за по-късно. Може би някъде по залез, так му ще ви покажа как се променя града, облика на града вече в по-късните часове. Но все пак преди да се прибера, мисля да отида до гарата и да видя дали има офис тази компания, с която пътувах, и да ги попитам за лекото недоразумение 23 часа превърнали се в 30 часа пътуване до Елбулсон. Но градчето е доста малко съм скептична, че ще имат офис. Но все пак няма да ги забравя и ако не е тук, ще е в следващия град Барилоче. След Елбулсон съм в Барилоче. Това е един по-голям град. И честно казано, всички много ми го хвалите в коментарите, така че нямам търпение да го видя. И на снимки изглежда доста хубаво. Като планините от среща изглеждат невероятно наистина. Но, освен за компанията, ще видя и за билети до Барилоче. Искам да видя как се пътува, колко често има автобуси, тъй като най-вероятно събота ще отида до Барилоче. Днес сме сряда. Да, сряда сме днес. Така че, да, искам да видя сряда кога евентуално мога да пътувам към Барилоче. Вижте колко е зелено. Просто страхотно е. Показвам набързо как изглежда гарата. Попитах, вътре има автобуси всеки ден, горе-долу през час за Барилоче и билетите около 20 лева. Това са 2 часа. Така набързо показвам. Ничко е и чистичко. Няма офис на компанията, с която пътувах вчера. Крият се! Крият се! Крият се! Да, прибирам се в хостела. Може би малко ще поработя, може би малко ще си почета по испански, не знам. Но много ми харесва, че най-накрая имам малко дни за почивка. И мисля за събота-неделя да разгледам някоя хижа близо до Барилоче. Харесва съм си 2, но трябва да проверя за места, как се стига до там и така нататък. Така че ако сте си мислили, че съм спряла с видеята от преходи, не съм. Но може би Барилоче ще е една от последните дестинации за едните 2 месеца с планина. След това може би само няколко вулкана. Само. Да, но ще е повече градски туризъм идните 2 месеца. След което Перу, Еквадор, там със сигурност има преходи.
Между другото, планината на изток от Елбълсон много ми напомня на Инсбрук в Австрия. Ако някой е там, ще разбере защо. Но просто както градчето си е в ниското наравно, изведнъж някаква висока планина. Много е красиво. Мога да погледна и с преходи там също. Но около Барелочи има много езера. Там ме изкушава за преходи. Но може и тук, може и там. Ще видим. Не бързам за никъде. Искам да ви покажа до хостела каква интересна птица има. И издава много интересен звук. Не знам дали ще я хвана. Да си представя сега. Малко като пищене. Чу се отстрани от друго птиче. Искам да ви покажа идилията от градината на хостела. Стоя си тук вече поне час. Температурата е прекрасна, няма никой. И страхотна почивка. Наистина страхотна почивка. Както някой току-що написа. Бях зажадняла за хубаво време и за цивилизация. Въпреки че обичам да съм на планина, обичам и да съм на село. Мисля, че просто времето последния един месец в Патагония ми дойде малко твърде много. Много ми липсваше слънце. Просто да си навън и да ти е приятно да си навън. Не просто да си навън, защото искаш да отидеш и да видиш някой връх, ами с кеф да излезеш и да се насладиш на мястото, където си. Да седнеш и да се насладиш на слънце. На слънце. И така, много ми е хубаво. Наистина ми е прекрасно. Стоя си, нищо не прави. Лукс. Това е лукса. Да. Поздрави от Елбълсон. Часът е 7:30, като определено се усеща, че градът се събужда. Виждат се хора по парковете, магазинчета са отворили, не само, даже и малки супермаркетчета, които преди бяха затворени. Една аптека също така видях отворена. И температурите със сигурност са много по-приятни от следобяда. Но вижте, просто всичко е много сладко. Утре мисля да е един по-подробен, по-голям тур около магазинчетата. Заедно с тура около феста Елбълсон. Как да не му се живее на човек в Аржентина? Вижте за какъв живот става въпрос. Тук има една банка. Банко Патагония. Убедена съм, че те първо ще става с все повече и повече хора. Сега съм се насочила към разходката до кръста, който видях и показах малко по-рано. Аз си направих вечеря за аржентинците, това сигурно вече изядох. За аржентинците това е сигурно някакъв късен обяд. Моята вечеря в 6. И вече има и лодки тук. Сега ще ви покажа. Но този град е за почивка и просто наслада на живота, наистина. И аз днеска му ударих малко почивка в градината на хостела и чувствам много добре. Мисля утре, а пък други ден да си почина покрай езерото, което е наблизко.
Направо няма да ми изтръгва тук. Усещам на къде отиват нещата. Вижте още от тези птици. Много са странни, наистина. И са на улицата. Почти като кодяка. Питах... Не мога да го... Като гларус, но не точно, не знам. Питах една местна, една жена тук, която живее в една от къщите. Беше седнала в двора си и просто реших да я питам как се казва тези птици. И каза, вече го забравих, но беше нещо от типа на бандурия, нещо подобно. Има нещо много красиво и успокояващо в тези разходки в края на града, където я видиш човек, я не, но е много тихо. Чуват се птички само и някакви животинки. Наистина е прекрасно. След около 20 минути разходка от центъра. Имаше вход, между другото, на пътеката. Таксуваха ме около 4 лева, малко по-малко, може би 3. Като сега тук ми обясниха, че за около 1 час има 3 гледки. Мирадор Сур, Принципал и Норте. Като аз съм тук. Казаха, че тази тук е доста кратка и лесна. Следващата е Мирадор Принципал, от която се вижда града. И следващата, която е по-далече и най-нависоко, се вижда... Има гледка на 360 градуса. Така че започвам от тази, която е тук. А с това е обозначен границата на резервата. Това е резерват. И да, всичко си говорихме на испански. Много се гордея със себе си, между другото, да си кажа, понеже скоро не съм го казвала. И да, много се гордея със себе си, че въобще не говоря вече на английски. Просто си плямпом на испански, пък ако ще да ме разбират. Но местните наистина са много мили. Наистина са много мили. И няма никакъв проблем, просто като не знаеш някоя дума. Сега, например, човека ми обясни, че този средния Мирадор Принципал е отляво на картел. И го питах какво означава картел. И той ми показа, че това означава табела. И да, въобще даже не го питах дали говоря английски. Директно си говорихме на испански. Да, много готино, много се радвам. След 6 месеца направо ще съм като от Аржентина. Ще съм готова да живея в Буенос Айрес, въпреки че още от сега съм си готова. Не ми трябва испански, просто се местя в Буенос Айрес и приключва се мъката. Добре, тук това не го бях предвидила, малко се разделя пътеката, но предполагаме не сам. Добре, ще ви покажа като стигна до първия Мирадор Сур. Сур означава юг. Това е Мирадор Сур. Като се вижда малко и от Ел Болсон, но е много зелено. Много зелено. Въобще не подозирах, че градът е наистина чак толкова зелен.
Не знам дали си личи на камерата, но е много, много хубаво и гледката е еха. Времето няма нищо общо с Патагония. Нищо общо, да си кажа. Просто е толкова приятно. Толкова е приятно. Да. Добре, продължаваме към втория Мирадор, където има кръст, който се виждаше от града. И за тази цел трябва да се върна по същия път, който наистина беше, даже няма и 5 минути, може би 3. Та връщам се и следващото включване ще е от втория Мирадор. Пристигнах и на втория Мирадор. Втората панорамна площадка. Слънцето тъкмо ще се скрие зад планината. Искам да ви покажа, че се виждат и пожарите наблизо. Много тъжна гледка. Много тъжна гледка. Има пожари тук и ето там. Това е Мирадор Норте или северната панорамна гледка, площадка, скала. Много е приятно. Няма много хора. 2-3. Температурата наистина е страхотна. Просто човек може да остане тук дълго време. Искам само да кажа, че тези скали много ме изкушават. За един преход. Ето тук. Ето тук някъде. Ще проча до вечера. И това е Ел Болсон. Мисля, че си личи, че градчето много ми хареса. Направо почвам да забравям 30 часа в автобуса до тук. Истина е много приятно. Ама и е романтично също. И пак ви показвам една много тъжна гледка. Както казах днес по-рано, от 2 седмици има пожар. От хостела казаха, че няма опасност за Ел Болсон. Но просто е наистина много тъжно отстрани да наблюдаваш как си заминава тази гора. Току-що се върнах в центъра на града. Часът е 9 и е изключително приятно.
Между другото, билетът за Мирадорите е валиден за 3 дни, така че може утре друг ден да се върна. Толкова е приятно. Наистина. Много е спокойно. Показвам ви малко от заведенията, точно встрани от парка. Само ще ви кажа, че им мирише много вкусно. А вижте тук какво има. Хостелът ми е ето там. Така че това беше от днес. Много приятен ден. Наистина много приятен ден. Много ми харесва Елбулсон. Утре очаквайте Елбулсон фест с вечеря навън. И да, надявам се, че на вас ви харесва и усещате атмосферата през видеото. Със сигурност заслужава да се посети. Сигурно се заслужава да се посети. Часът е, както казах, 9 и съм доста уморена. Мисля директно да си лягам. Така че, buenas noches и hasta mañana, което означава до утре.